Ето знам стъкло с залина с снягове. Снима ли, бе? Отгоре мига едно червено. Има секунди да върват. Горе Върват, да. Значи снима. Жесток път. Гледай пътя ти, гледай да... Тя не мога да пробуксува. Човек, тя вари като джип, аз ти казвам. 80. Ако я дигнеш малко по-високо, тя ще вари като джип, бе, човек. Само височината й пречи. Да не срещне само Снегорин. Няма, ако срещнем да ни се... Кой ще дойде пак ти? Той минал оня ден, ще ти дойде пак Снегорин, да не е луд, бе. Тук е старшина, става са пуснеш. Сега снимам пряската отблизо, ето се вижда, това е голямо. Да, ни я разринем само. Полека. Ти направо са кепа на гумите. Човек, това страшна гума, бе. Ти не си карал, ма ти ще мъчиш се да въртиш и не може, гледай, виж какво става. Тя се държи като на лятно време. Гледай, виж как спира, гледай. Тя спира като на сух. Ще ми се хили делта Иван, че няма да дойдем с лека кола на типава. Ние пеша ще дойдем да караме в къщата ти.